Да изчисти аквариума, да. Да. Защото стана на пръсти, нали? Да, защото когато легне пак, аспарата пазарца. Защо когато легнеш? Сега не може ли? Сега не може, когато се края пачи, защото няма лага се пачи, защото не стана тъмно още. Не, ти лягаш, ама ти на обяд, нали? Лягаш на обяд, тате. Да. Еми да. Ма не можах да разбера защо трябва да чистя, когато легнеш. Сега не може ли да го изчистя, тате? Да, ще взима това. Защото не се е виждал. Това е на пачи. На пачи ли? Я да видя. Какво е това? Това е самолет. Самолет ли си направил, тате? Самолет! Ти събори това. Кое, тате? Баба събори това. Баба ли го съборим? Тя без да иска, тате. Ти какъв сос предпочиташ, с рагу или с Внимавай главата, бе, тате. или с риба? С риба. Без значение. Старам. Какво е това? Старам. Какъв това стара? Стрелям, Старам. Хайде, стреляй да кажи, тата така се казва. Па! Старам. Какъв това Стрелям, точно така. Това какво е, тате? Пистолет си направил? Самолет. Това е самолет, така ли? Добре. Чакай. Супер самолет. Чакай се, тати, защото не можа да кацнеш. Да. Разби се. Мотор не може да кацне, сотко. Защо не може да кацне? Ти не можеш да го приземиш. Самолет пада на земята и така. Бе, защо така го щупиш, бе? Да, защото се ступи, направо оправя го паче. И после го оправяш. Да. По-добре не го чупи най-напред, пък после... Там няма яга. Ето, виж, няма яга. Тук няма яга. Няма стига с тая яга, бе. Трябва купи мама яга, баба яга, защото ступи та яга паче. Няма я. Няма я, да. Нямам. Нямам, тати. Но паче някъде загуби. Паче мама загуби та яга. Ами къде я загуби, тати? Не си ли спомняш? Не. Очите си в къщата ягата. Сега разбирам. Къде живее ягата? Къде живее, тати? Знаете къща болната на болната баба. За болната баба знаете къща. Отива ягата на лялиската къщата, отива сето за болната баба ягата. Сега разбирам. Ами, тати, къде ти е касичката, бе? Лицето като... Ето е, да. Я покажи касичката. Ще снимаме, ще спратим на баба да я покажеш парички колко си събрал. Къде събираш парички? Охо, колко е пълна. Колко парички си събрал, тати? Това много е тежко. Тежко е, защото е пълна ли вече? Да, пълно. Още, тати, трябва да събираш. Догоре трябва да я напълниш. Да. И после на сията. Да, а после какво ще си купиш, тати, с тия парички? За Ферарито. За Ферарито, добре. Ти твърдо си решил Ферари да си купиш? Да. Добре. Ами, добър избор, тати. Да. Ще ти стигнат ли тия парички от касичката? Да. Стигнат. Ще стигнат, добре. Стигнат. Няма си спомен, защото лягаме. Няма да се спомен. Няма да прибирай, тати, защото ще лягаш. Да.
Чакай, това зеленото пречи. Така. Точно. Така. Готово. Браво. Пак зраса една кола, тук е останала. Прибирай така. Готово. Браво. Касичката също си я прибирай, да не ти открадне някой касичката. Парите ще вземат. Не вътре. Някъде да си я прибираш, да си я знаеш къде е. Разбираш, да не я бутнеш някъде после. Мама, тук. Къде ще стои? Там ли ще стои тата? Да, някъде, а бутни пак. Така и там сега си я помниш къде си я оставил тати. Да. Добре, моето момче. Така, стои всичко на масата. Така. Всичко на Така, стои, така, когато се ляза, стои така всичко. Добре, моето момче. Домати, така правим семка с доматчета. Защо? Защото така, без домати, грозно. Грозно. Слати красиво. Така, но не е грозно така. Така е красиво, така ли? Да. Добре, моето момче. Я покажи го хубаво да се види домат. Откъде го взе този домат? Ма там навън ми трябва къса паче, повече няма къса паче. Няма да късаш зелените, да, защото зелените не стават за ядене. Ма те са кисели. Кисели са, точно така, тати. Да. Какво има вътре? Домат, тати, само че зелен домат. Да, зелен. Не става кисел. Кисели. Когато станат червени, тогава, когато озреят. Когато леят, там навън двора, доматите До година, тати, изреят. Да. Когато ти права паче, има много доматки, браво. да. А до година, тати, ние ще си посадим доматки и ние ще имаме наши домати там. Иска се взема манички доматки и там. Добре, тати, ще посадим и тях. На оцаната. Добре, моето момче. Така е. Добре, хайде тогава. Пак Свършваме. няма, ако са сте, ма те са наивен. На Иван се няма да ги късаме повече. Да. Айде, чао.